Здравейте! Социална мрежа започва с зов за помощ. Това е Алекс и е само на 3 месеца. Преди месец родителите му научават тежката диагноза билиарна атреза. Липсват жлъчните му пътища или са силно увредени. За да навърши 4 месеца, за да има шанс за щастливо детство и пълноценен живот, трябваше да се събере сумата от 250 000 лева. Благодарение на добри хора за трансплантацията в Хамбург остават още само 26 000 евро. Ако имате възможност, помогнете на Алекс и неговите родители. Виждате сметката, по която можете да го направите. Сега ние започваме, вижте как. Социална мрежа, очаквайте! През какви етапи преминава мъжката интимност в дългогодишната връзка и как се променя отношението към партньорката през годините? Психотерапевта Димитрина Митрева в рубриката «Алгоритъм за успешни мъже». След случая с зарязаното 2 часа дете на Витоша, какви мерки бяха предприети спрямо детското заведение, на какви критерии трябва да отговарят частните детски градини и как родителите да се ориентират при избора на най-подходящата за детето им? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. В какво се превръщат сериозните и дълги връзки и как мъжът да съхрани интимните отношения със своята нежна половинка? Това ще научим днес от психотерапевта Димитрина Митрева. Добър ден! Добър ден! От страстната бурна любов първоначална, да, до скуката, апатията и спокойствието, хайде така да го наречем. Кратък ли е пътя? Доста кратък е пътя, обикновено. Пътя е толкова кратък, че общо взето само 3 хормона могат да направят, разликата, така че да се премина от едното в другото. Коктейла на романтичната любов, на страстната любов, на желанието, всъщност е допамин, норадреналин и фенилетиламин. Пътя е много-много кратък. В момента, в който тези хормони намалеят или спрат да се произвеждат с такава интензивност, отиваме точно в това. А те защо намаляват? Това е съвсем естествен химичен процес в мозъка. В началото, когато има силна страст, когато има силна тръпка, когато има силно желание, когато има силно преследване, особено от страна на мъжа, който, както неведнъж сме казвали, по природа е преследвач, този хормонален така коктейл започва все повече да се разраства и активира. Само че той е много интензивен, да, така е. Работата е там, че е доста кратко продължителен. Например, хормона на прегръдката, окситоцинът, надживява всички тези 3 хормона взети заедно. Добре, де, а какво става така, като започнат? Колко най-дълго всъщност те могат да бъдат в пика си и да ръководят желанието, поведението на партньорите, особено на мъжа? Обикновено някои семейни терапевти казват, че в момента, в който така влязат в общата семейна спалня, всичко вече изчезва. Това, разбира се, много крайно. Те някои хора започват и след 6 години да живеят. Точно така, точно така, да. Това е много крайно, така че по-скоро максималният период на тази еротична на любов, на това влюбване, трае 3 години. Това обаче е един много максимален и твърде дълъг период. Обикновено говорим за един период около година, година и половина. Дори при някои хора, ако много бързо влязат в липсата на спонтанност, ако много бързо загърбят романтиката, ако много бързо излязат от еротичното, ако много бързо влязат в стандарта, излязат от приключенията, от страста, от новостите, от тръпката, дори ако няма някакви такива пречки в партньорството, които така леко променя динамиката, рискове за промяна на статуквото ги наричаме. Това може да стане и за още по-кратко, може да стане и за половина, една година. И какво следва след това? След това... Аз виж като някакво малко момиче. И после какво? Да. След това, всъщност, това, което се случва, е доста познато. На голяма част от хората с дълготрайни партньорства, с дълготрайни взаимоотношения. Аз мисля, ще кажа, разделят се, пък ти ги обрече тези хора на дълга агония. Не, това в никакъв случай не е агония. Това е всичко онова, към което партньорите се стремят. И мъжът, и жената.
когато ги попитаме какво искат от една връзка и когато ги попитаме какво искат от едно партньорство, те ще кажат стабилност, ще кажат сигурност, ще кажат устойчивост, ще кажат предсказуемост, т.е. да няма много тайни, да няма неясни неща, да няма рискове. И се случва точно това. Проблема е, че това може да бъде изключително скучно. Да. Как се... ти казваш, ще кажат партньорите така, така и така, ама аз съм чувала хора, които искат и страст, и адреналин. Точно така е. И предизвикателства. Когато... и очакват това дори от дългата си връзка. Когато това стане скучно, когато вече другия партньор е сигурен, когато мъжа започне да се усеща твърде сигурен, а тъй като, както казваме, той е ловец, за него това нещо не е добър индикатор. Той има нужда от това, от обекти, в които да проектира своето желание, да проектира своето желание за преследване, своята страст. Тогава в семейния живот всичко се забулва. Казвам семейния живот, без да е нужно партньорите да са омъжени непременно. Всичко се забулва под вуала на скучната, монотонната еротика, което е безумно скучно за един мъж. Работата е там, че страхът от отхвърляне, страхът от това да не бъдеш одобрен, страхът от отказ е абсолютният партньор на връзките, на дълготрайните връзки. Колкото повече ние сме в едни такива отношения, толкова по-голям страх имам от отхвърляне. Мъжът има страх от отхвърляне. Заради това той започва да мълчи. Заради това той започва да потиска всички свои желания. Затова той се страхува да говори, да показва, да демонстрира, да поиска своите желания, да ги постави на масата, както се казва. И през този свой страх, той започва да потиска всичко това, което обаче същевременно от другата страна започва да се проявява. Нали, той го мушка в една труба, но тя трубата почва да изтича в един момент. Тогава всъщност идва мястото на силните страсти, на тръпката, на флиртовете, на еротичните преживявания. И всъщност това е грешката на мъжа в неговото партньорство. Много често, когато аз предложа на мъжете да споделят на своите партньорки за техните желания, мъжете в страха си да не бъдат отхвърлени, казват: о, не, не, аз ако и кажа такова нещо, тя ще си помисли, че съм луд, о, не, не, тя много ще ми си ядоса, тя ще помисли, че вече не я обичам. Мъжа не може и не иска да си представи своята жена, своята официална партньорка като обект на силни страсти и желания. В един момент мъжа дори не може да си представи, че може да прави с нея всичко онова, което е правил в началото на тяхното партньорство. Когато го е имало този любовен еротичен коктейл от допамин, от норадреналин и така нататък. Ужасни неща разказваш. Чакай сега. Защо да са толкова ужасни? Всъщност, нищо не е толкова ужасно. Цялата работа е там, че обикновено, много често дори се случва мъжа да иска, да желая, да купне точно за това, което има до себе си в леглото си, но просто не го осъзнава. Защото до себе си има една жена, която много често иска, купне, желая, но по някаква причина и тя не може да стигне до тази взаимност и до това споделяне. Така всеки започва да търси разнообразяване на еротичното, на интимното извън това партньорство. Това към коя година горе-долу става? Това се случва обикновено, когато първо това желание бъде припознато. Изисква различно време в мъжете това желание да бъде припознато. То може да мине през периоди на скука, може да мине през периоди на раздразнителност, но най-вече това се случва, когато мъжа влезне в абсолютната илюзия, че другия, че човека до него му е сигурен, че той му принадлежи. Това е абсолютна сега, илюзия. Как едновременно го е страх от отхвърляне, пък от друга страна се чувства сигурен, нали? Ако се чувства сигурен, няма... Не би трябвало да го е страх от отхвърляне, ще кажеш. Нали му е сигурно, значи няма го отхвърлят. Логично е да бъде така. Но мъжа се страхува от отказа. Мъжа се страхува, че може да сподели своите еротични желания. Желанието си за страст, желанието си за новост, желанието си за приключение, желанието си за флирт и за тръпка. И то да му бъде отказано. Добре.
То да му бъде отказано. Вероятността да му бъде отказано е голяма. Още повече, ако мъжа стои в минал свой опит. В някакъв момент той е споделил нещо на своята партньорка. Тя не го е възприела, както той е очаквал. И мъжа стои в травматичното усещане от този отказ. Всичко е заради просичкия му страх да не чуе не. И всъщност в това нежелание да се чуе не, тези неща се случват навън. А вероятността те да се чуят навън е много по-малка. И ще кажа защо. Дори от партньори, които в партньорството си казват не, те навън ще кажат да. И ще кажа да, просто защото има желание, има тръпка, има усещането за новост, има високи нива на допамин и норадреналин. Има онова нещо, което през желанието кара така, че нещата да не бъдат чак толкова страшни. Отхвърлянето не е толкова важно. Ако този обект те отхвърли, ще се намери друг. Това не е така или иначе твой постоянен избранник. Тогава вероятността другия да каже да, който е в същите тези преживявания към този момент, е много по-голяма. Тогава вероятността мъжът да поиска, защото реално няма какво да губи, също е много по-голяма. Но съвременният мъж иска твърде много неща. Съвременният мъж хем иска сигурност, хем иска майка на своите деца. Хем иска една жена, която да бъде угодна, удобна, приемлива, подкрепяща и така нататък. Хем същевременно иска всичко това, което се отрича от наличието на тези фактори. Той иска тръпката, иска страстта, иска всичко това, което и ти самата преди малко спомена. И тук вече е конфликта на самия мъж. Той иска две взаимно отричащи се неща. В повечето случаи иска неща, които могат да ни бъдат дадени от цяло село, но не и от един човек. И тук самия той е в конфликт. Понякога мъжа избира да не вярва, че може да случи това със своята партньорка. Друг път отказва и не иска да вярва. Защото колкото повече партньорите се доближават до родителстването, толкова повече еротичният елемент започва да се изключва от тяхното партньорство. Колкото повече се говори за една невероятна романтика, толкова повече тя спира да съществува. Чакай сега, дай, дефинирай ми какво значи да говориш за романтика, че не мога да разбера. Ами, например, мъжа казва така най-често. О, не, аз не мога да поискам това от моята партньорка. Както казах преди малко, тя или ще го помисли за луд, или ще го отхвърли, или ще бъде възмутена. Общо заето ще получи не под някаква форма, което ще го накара да се чувства отхвърлен. Заради което той започва да третира своята партньорка като някакъв странен обект, който може да му даде деца, може да му даде храна, може дори да му даде майчинско чувство, но не може да му даде силна страст. И това е най-голямата грешка на мъжа. От своя страна, когато жената започне да усеща това, тя много лесно влиза в майчинството, особено ако вече има деца. Жената също започва да се чувства отхвърлена. Започва да си задава въпроси и си казва, това сигурно е, защото тялото ми вече не го привлича. Това сигурно е, защото съм напълняла. Тя губи увереност, тя губи енерция. Когато жената загуби увереност и енерция, тя откъсва сексуалността от своя живот. Мъжът започва да се чувства изолиран, започва да се чувства ненужен, защото самия той се е направил такъв през отношението към своята партньорка. Тогава всъщност започва да битува едно вярване, че тъй като сега ние сме семейство, имаме деца евентуално или сме твърде дълго време заедно, трябва да има романтика, не може да има чиста сексуалност. Добре. И тогава, докато всъщност партньорите се стремат да има романтика, в този твой стремеж към романтика те изключват желанието и страстта. А не може да има романтика без желание и страст, но те не го знаят. И тогава в тяхната така наречена романтика се озовават заспали в спалнята, а посредата на това легло стои едно дете, което все още гледа телевизия. Така в тази така наречена романтика бащата се озовава в детската стая. Така в тази така наречена романтика те предпочитат да говорят с човека в градския транспорт вместо с човека до себе си. Предпочитат да разкажат какво преживяват на своя колега или колежка вместо на жената до себе си. Предпочитат да говорят за желанията и мечтите си на психотерапевта си, но не и на човека, с който да ги реализират. И тогава в така наречената романтика, изключвайки се страстта и желанието, всъщност не се случва нищо. Няма дори романтика. Аха. Да те питам за родителската грижа, понеже ти каза, че намеси ли се родителската грижа, еротиката отстъпва, което звучи много логично. Но аз тук те питам, пък в крайна сметка в едно стабилно партньорство грижата не е ли също
задължително присъстващ елемент. И каква е разликата от партньорската грижа, грижата между интимните партньори и родителската? Къде е границата? Много хубаво е, че поставяш този въпрос за грижата. Там, където има силно желание от страна на мъжа, там, където има силна страст, убедена съм, че в момента всички мъже ме разбират точно за какво говоря, за тази силна страст и непреодолимо желание към някой обект от другия пол, там няма грижа. В момента, в който се намеси грижата, желанието и страстта рязко намаляват, защото грижата винаги ни води към родителстването, грижата винаги вкарва мъжа в друга роля. Любовника не е в ролята на грижещия се. Любовника е този, който дава новости, този, който дава удоволствие, този, който дава страст. Тогава мъжа може да бъде любовник. Там няма грижа. Не е под този смисъл на грижата, който ти визираш. Чакай сега. А в кой смисъл е допустимо? За удовлетворяване на интимното желание. Точната дума е сексуалното желание. Там има грижа. А от жената към мъжа същото ли важи? От жената към мъжа важи същото. В момента, в който жената започва да се държи твърде майчински към мъжа, когато нейната женска майчинска енергия наделява над нейната еротична енергия, тогава тя отново излиза от ролята на тази, която може да дава новости, която може да търси страсти. И парадоксално, жената също започва да ги търси навън от това партньорство. Добре, иначе си представяме двама души в общо помещение, пространство. Те го делят. Тук се намесват, нали, битовизмите. Които също доста отнемат от енергията на романтичната любов и страстта. И сега аз, ако имам нужда някой да се погрижи за мен, да звъна на най-добрия ми приятел или на майка ми, но да не се обръщам към партньора ми, за да не спра да го привличам. Или така погледнато го гледаш много крайно. Така погледнато го гледаш през така наречения защитен механизъм разцепване, при сплитинга. Това е само сексуален обект, това е само майчино-грижовен обект. Не, нищо подобно. Но просто, когато има силно желание, там грижата я няма под тази форма, за която ти говориш. Това не значи, че след като интимното, сексуалното между двамата партньори приключи, няма да има и грижа. Но когато мъжа приема обекта, жената, неговата партньорка, неговата избранничка, основно през нейната роля на майка и основно през нейната официална роля на негова съпруга, негова жена, негов спътник в живота, тя вече е абсолютно получена. Тя е сигурна по някакъв специфичен начин, по който мъжа усеща, че този обект му принадлежи. Той вече е негов. Тук вече желанието и страстта ги няма. И те няма как да съществуват, докато той се държи към тази жена само като някакъв обект, който или може да се погрижи за него, или той да му купи лекарства, когато има нужда. За да има интимност, за да има сексуалност, за да има желание и страст, в този момент, в който това се случва, това е твой любовен партньор, това е твоята любовница, така мисли мъжа. И само тогава може да го има. И ако мъжа успее да направи този преход от жената до него, като негова жена, да, тя е негова жена сутрин, когато закусва за децата, да, тя е неговата жена, когато някой от тях е болен и другия трябва да се погрижи, но в момента на интимността, тя е неговия любовен обект. Проблема на мъжа е, че дори в момента на интимността, в момента на силната страст и желание, дори силната страст и желание не могат да бъдат силни, защото тя все още е унази жена. И какъв е съветът ти към господата? Как да преминават от едно настроение в друго? Ами всъщност, искам, точно това и го споменах, искам да им кажа, че това, което искат, това, за което желаят, това, за което копнеят, е точно до тях. Той е точно до тях. Но това е друга роля на тази жена. Да не се страхуват да искат. Между другото, в практиката ми единици са случаите на мъже, които са споделили, които са поискали, които са си позволили да бъдат еротично свободни в желанията си към своите партньорки, на които им е било отказано. Добре. А има ли жените какво да направят? Или как да сигнализират, че могат да си искат мъжете?
Между другото, едно от най-интересните неща, които много връщат този коктейл от тези хормони, за които говорих, е промяната статуквото. Изведнъж в едно партньорство, което е сигурно, което е монотонно, което е приятно, тези мъже казват: аз обичам своята жена, аз не бих я заменил за друга, аз се чувствам добре с нея, на мен ми е комфортно и наистина изпитвам любов. Всичко е много сигурно, много уредено. Ако статуквото се наруши, например тази тяхна жена я хванят в зачатъци от за изневяра, в някакъв флирт, в някакви такива, ако тя започне да се променя, т.е. усетят несигурността в това партньорство, че другия не им е в кърпа вързан сред много силни крайни скандали. И изведнъж страстта, желанието, либидото, еротичната свобода по странен начин започва да се възвръщат. Я пък ти. Добре. И в крайна сметка, това ли е рецептата? Да можеш да лавираш и да постигаш баланса в точно различни така части на деня? Точно между така, другото, в различни части на деня. Не знам дали си я чувала тази мисъл: секса започва от сутринта. Не. С събуждането и с добро утро между двамата партньори. Един автор, който го забравих. Не съм я чувала като мисъл. Да, неговата идея е, че от взаимоотношенията, от добро утро, всичко, което се надгражда през целия ден, води до този крайен резултат. Когато се стъмни. Точно така, да. Защото това е едно желание, една силна страст, понякога по-слаба, понякога по-силна, която се поддържа. И паралелно с това, както ние поддържаме в партньорството, кой ще купи хляба, например, или кой ще мине през магазина, е добре да отделим няколко минутки или секунди през деня да поддържаме и тази еротична освободеност в партньорството, да поддържаме тази еротична способност на двамата възрастни да бъдат свободни партньори. Защото една от най-често срещаните реплики на мъжете е: о, не мога да си представя жена ми така. Много са смотани. Уважаеми зрители, ще продължим веднага след новините, които ще ви представи Яна Моисеева. Останете с нас, после продължаваме. Както вече.